Здравейте, приятели на канал Царството на цветята. В епизода ще ви представя билката медуница. Както всяка билка, и тя е известна под много имена. Най-често се среща с названията мечапита, мечоцвете, медениче, шарена игличина, мъремче. Билката е многогодишна. Достига височина до около 30 см. Както издава името й, медуницата е едно от ранните медоносни растения. Цъфти през месеците март-април. Отделя обилно количество нектар и е обичана от пчелите. Подпомага чувствително пролетното развитие на пчелното семейство. В началото на цъфтежа цветчетата й са червени, а след няколко дни стават виолетови и сини. Листата на медуницата също са много интересни. Те са зелени, с бели петна по лицевата страна. В билкарството се бере цялото растение с корена от юни до септември. Тъй като съдържа вещества, спомагащи за лесното отхрачване, в народната медицина билката се прилага при болести на дихателните пътища, като болно гърло, ангина, кашлица, бронхит, астма, туберкулоза. Използва се също при кръвохрачене от белодробен произход. С сварените листа на медуницата се правят и лапи при кожни заболявания, сугреб, трудно зарастващи фисури, херпес. В древността с билката са царили проказа. А ето и как се приготвя медуницата. Една супена лъжица сухи стръкове се запарват в 400 мл вода. След 15 минути се прецежда и запарката се изпива за един ден на 3 равни приема. Сутрин, обед и вечер по една чаша.